Какво става, пичове? През днешния ден ще покара малко моя нов Xeron Ultra B, който вече е на една седмица, но все пак е нов, с моите приятели. И да. Първо отиваме на Княжево, малко поскачаме да се съберем с другите. Сега отиваме към Княжево, минах през булеварите с полицията и сега вече няма да се притеснявам. Пристигаме вече на мястото, където ще скачаме и ще съберем. Най-много ми харесва на тази ултра е, че е много стабилна. И въпреки, че 85 кг, много си я служава. Това е много повече служава, колкото лайтбито, защото първо има много повече ампер часове и второ е много по-стабилна. Съм го скача. Оправили са моста! Моста са го оправили! Сега отиваме нагоре към златните мостове. Сега тръгваме надолу. Тук сме малко нагоре от златните мостове и по пътеката. И да, ще малко се включа, като съм на другите пътеки, на по-отпадните. И да. Леко по леко наближаваме към долу. Опа! Дроп. Само стопче. Те са го махнали. Супер.
На 59% съм. Интересно е сега утрата много издържа. 55 ампер батерия издържа супер много. Тя нещо реновират пътеката, за това беше забранено, но аз просто минах. Да, нещо ще правят тази пътека. Аз съм си взел по-слабата версия на Ultra B. Моята е 12,5 кВт с 74 волтова батерия, 55 ампер часа. Напълно достатъчно са ви тези киловати, ако не сте някакъв състезател. И според мен е перфектно. Перфектният e-bike за вас. Или той между e-bike и мото. Но много силно препоръчвам. Не сигурно сте гледали ревюта в TikTok и в Instagram, в другите социални мрежи, но е много хубаво. Много хубаво. Малко е оверпрайсното, но наистина си заслужава. Значи например малко по-готините пътеки, които аз доста повече харесвам. За скоповете. Това има такъв леко част, който е приятен. Но се отравите елементарно да се ходи на даунхил пътеки. А не даунхил, това са лесни ендуро пътечки. Но е много лесно за ендуро, защото имаш тракшен контрол, който всяко едно движение усеща и вместо да пили гумата, я задържа и това го прави по-лесно за ендуро. За такива изкачвания. Вече горе-долу пристигам към пътеката. Опа! Тук има много клони. Сега тук е първия скок. Така, сега го пускаме. Така. Вираж. Тук само един вираж и това скок. Опа. Тук малко излязох от виража. Продължаваме. Сега тук сте даун. Така. Вираж. И това е. Пардон. Този род друг не го скачам. Ой, това не дръх пега. Гордо, това беше пътеката. Хубавото е, че това може тук се го оправи, а не като преди щупено. И сега тук това е някакви лесни пътечки. Тук е малко дробка. Общо взето е това пътеката. Сега отиваме към скоповете, от които дойдохме. Ще трябва да внимаваме с хора, няма хора. Корените не знам, но много гадно се чум. Това е лесно. Тук има дропче, но ще минем така. И да, това е. А тук пак ще на скоповете, в които дойдохме. И това беше гордо.